Уважаема госпожо Председател, имам една процедура към Вас. Признавам, че не съм запознат с правилата, по които Вашата администрация акредитира журналисти, но съм озадачен, защото в сградата на Народното събрание редовно идва човек, който не е журналист. Може би е ютубър, може би друго, известен е с това, че има враждебно отношение към групата на Продължаваме Промяната и Демократична България. Става въпрос за лицето Симон Милков. Наскоро задържан, многократно осъждан с влезли в сила присъди за шофиране в нетрезво състояние, от катастрофи до побой над млади хора, многократно осъждан за клевети и за лъжи. Как вашата администрация, госпожо Председател, прецени и допусна този човек тук и критерият е към кого е враждебен, кого притеснява и кого преследва, защото аз друго обяснение нямам. Какво търси този човек, защо взима думата в комисии, дава становища, народни представители го изслушват и въобще това нормално ли е в една европейска страна човек с такова богато криминално досие да е в най-висшата институция на България? Моля да ни разясните това. Благодаря ви. Заповядайте за процедура. Благодаря, госпожо Председател. Ще се възползвам от процедура по начина на водене, доколкото липсва друга възможност, с която да се обърна към Вас, за да предадете на народния представител Явор Божанков следната информация. По отношение на работата на Временната комисия, която бе изслушала ютубъра, или както там вие го наричате, Симон Милков, можете да се обърнете към вашия народен представител Вяра Тодева и Любен Иванов. По тяхно изрично искане той беше изслушан, колега Божанков, и когато хвърляте отново някакви тук бомби информационни с цел да дискредитирате някого, първо правете си редовно оперативките във вашата парламентарна група, обменяйте си някаква информация, не тук стоя назидателен заповеднически тон, да ни излизате всеки ден и да ни губите от времето. Госпожо Председател, бихте ли била така любезна да предадете на господин Божанков, че Симон Милков беше изслушан в комисията по изричното настояване на двамата народни представители Любен Иванов и Вяра Тодева. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Рангелова. Всички народни представители придобиха тази информация. Кажете, господин Божанков, ви сте за... Тя във връзка... Нямате ли право на лично обяснение? Нито нещо ви е обидила. Заповядайте за процедура. Каква процедура? Това, че споменат, не означава, че е засегнат. Споменат е, да. Във връзка с неговата процедура имаше изнесена информация, която не засяга по никакъв начин. Каква беше тая процедура, в която народен представител се обръща към друг народен представител през прокси председател на парламента? Тя ви казва, колежката... Господин Божанков, когато се научите да говорите уважително от тази трибуна, тогава ще ви давам думата. Нямате право да излизате тук по средата на законопроект на второ гласуване и да започвате да си правите някаква кампания. Няма да ви дам думата. Слезте и заповядайте. Не, няма да продължите. Не ви давам думата. Моля ви, заемете мястото. Защото дадах ви право на процедура. Вие направихте и тя се изчерпа. Защо искате сега? Каква процедура? Заемете мястото, всичко искат след малко. Тя изнесе информация като председател на Временната комисия. Господин Божанков. Ако обичате, слезте от трибуната и си седнете на мястото. Седни си на мястото, ще взема много. Други процедури има ли? Ама, господин Сабрутев, не ме плашете с оставки. В момента водим дебат по второ гласуване. Ако обичате, седнете си на мястото. Ако искате процедура, заповядайте и я вземете. Ако не, седнете на място и запазете тишина и не пречете на залата. Значи, когато излизате и говорите неуважително за прокси председатели, нали не очаквате, че... Тя има право на процедура по начин на водене. Моля да запазите тишина, продължаваме с законопроекта. Има ли други изказвания? Не виждам. Закривам разискванията и преминаваме към гласуване.